Облекчава се административния режим за болнична помощ на легловия фонд за приема и лечението на пациенти с COVID-19. Няма да се изисква допълнително уведомяване за всяка промяна при преструктурирането на леглата в лечебните заведения от общия брой легла по договор с касата, информират от здравната институция. Във връзка с усложнената епидемична обстановка в страната, с цел облекчаване на административния режим и осигуряване на възможност за оперативно управление от страна на директорите на лечебните заведения за болнична медицинска помощ на легловия фонд, направено е всичко необходимо за преструктуриране на леглата за приема и лечението на пациенти с COVID-19, а именно да се гарантира този прием. В максимално кратки срокове е осъществена по-добра организация за лечението на пациентите в болниците, подчерта Десислава Иванова. Благодарение на съвместната работа и сътрудничеството между районната здравноосигурителна каса, регионалната здравна инспекция и ръководствата на болниците, в рамките на един работен ден са реализирани необходимите процеси за реорганизация на болничните структури, така че да се облекчи приема на пациенти с COVID-19. Направената реорганизация е в полза на всички пациенти, които са на болнично лечение, категорична бе Иванова. Пациентите, постъпващи за болнично лечение с диагнозите чрез въведените от Световната здравна организация нови кодове за отчитане на COVID-19, а именно COVID-19 идентифициран вирус и COVID-19 неидентифициран вирус, се лекуват и подават към здравноосигурителната институция по клинични пътеки, диагностика и лечение на контагиозни вирусни и бактериални заболявания, остро протичащи с осложнения, диагностика и лечение на бронхопневмония в детска възраст, както и диагностика и лечение на бронхопневмония и бронхиолит при лица над 18 годишна възраст. Директорът на районната здравноосигурителна каса също е предприел всички възможни мерки за осигуряване на непрекъснатост на работния процес в институцията. Това гарантира навременното осигуряване на всичко необходимо и за работата на лечебните заведения на територията на Видинска област организационно и финансово.